Здравейте, с първите за деня новини по света и у нас. Здравният министър професор Костадин Ангелов ще се запознае на място с организацията и начина на работа на първия в страната временен изнесен специализиран кабинет за имунизации срещу COVID-19. Вчера стана ясно, че е готов алгоритъмът на така наречената пътна карта на имунизационния процес, която включва логистиката и организацията на кабинетите за вакцинация. В страната ще бъдат разпределени 47 мобилни екипа. Те ще разполагат с всичко необходимо за имунизацията срещу коронавируса. На извънредно онлайн заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество ще бъде обсъден проект на постановление за промени в наредбата за достъп до медицинска помощ. Според направените предложения, личните лекари ще издават електронни направления за изследвания и електронни рецепти при обявено извънредно положение или извънредна епидемична обстановка. Промените трябва да влязат в сила от 18 декември. Според тях, направленията за изследване ще могат да се издават без преглед, а след телефонна консултация с лекаря и ще бъдат достъпни в софтуера на изпълнителите на медицинска помощ, сключили договор с здравната каса. 2095 са новите случаи на коронавирус в страната, 5298 са направените тестове за последното денонощие, а това означава, че 39,5% от изследваните са положителни за COVID-19. Броят на хоспитализираните в България е 7045, а на пациентите в интензивни отделения 580. Излекувани са 1858, а починалите са 150 души за последните 24 часа. От днес Нидерландия влиза за втори път в строга карантина. На фона на бурни протести премиерът Марк Рюте обяви, че за 5 седмици затварят училищата и всички публични места. Отворени остават единствено магазините за хранителни стоки, аптеките и банките. Разрешава се събиране с до 2 души от друго семейство. Само за 3 дни по Коледа може да има до 3 възрастни посетители. Властите призовават хората да не излизат и по възможност да работят от вкъщи. От петък Чехия също затяга мерките. Ресторантите, хотелите и спортните съоръжения на закрито, които бяха отворени само преди 2 седмици, ще трябва отново да затворят врати заради нов ръст на инфекциите. Електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, а действащият президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270 гласа. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени във Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. В тази битка за душата на Америка надделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. Завършваме с полезна информация за пътуващите в нашата страна. Движението по магистрала Тракия между 153 и 170 км посока София е ограничено заради ремонтно-възстановителни дейности и е пренасочено двупосочно в платното посока Бургас. И още движението по магистрала Хемус посока София при потоп от 20 км е в една лента заради ремонтно-възстановителни дейности на виадукт, ограничена изпреварващата лента, като движението се осъществява само в активната. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи.